Пътувай с БНТ2, този път ще ви отведе в сърцето на Тракия. Ще отидем в горно-тракийската низина и заедно ще разгледаме града, в който е роден един от големите поети на България – Яворов. Вече сте се досетили, че пътуваме към Чирпан. Намираме се в град Чирпан. Счита се, че градът е основан на сегашното си място едва през 15 век. Но чирпанлии пазят доста легенди, които разказват, че Чирпан е съществувал много по-рано дори от времето на траките. Чирпан се смята за наследник на римското селище Шарампол. Съществуват предположения, че наименованието Чирпан е свързано с извора Текира, около който се е формирал градът. Шарампол идва от град на приятели и това се вързва до някъде и с едно друго поверие за град Чирпан, че името му идва от черпя или църпя, което е свързано отново с изворите, които са локализирани тук. Нашата разходка в Чирпан започва от родната къща на поета Пейо Яворов. Къщата става музей през 1954 година. Още преди това, тук на поклонение пред гения на поета идват стотици българи. Известно е, че след смъртта на Яворов в 1914 неговата стая, лявата стая на Крачолови, е затворена. Неговата голяма сестра Мина, брат му Атанас и баща му затварят стаята и вътре никого не пускат. Никой не спи на леглото му. Все пак има и изключения. Стаята на Яворов през годините са имали привилегията да принощуват трима българи – Гео Милев, Елисавета Багряна и художникът Васил Стоилов. Именно Гео Милев първи предлага тази къща да стане музей. Казва на бащата на Яворов: тази къща, нищо не пипайте по нея, нищо не променяйте по нея. Яворов е гений. Един ден тази къща ще бъде музей. Това е месец октомври 24-та година. Тя и до тогава е била на практика музей. Тук са идвали на поклонение стотици хора. Голямата сестра на Яворов, Мария, на която казват Мина, тя разказвала за своя брат и тя е била на практика уредник на един бъдещ музей. Музея е открит 1954 година октомври, на 31 октомври. В къщата се пази оригиналната битова подредба на всекидневната, гостната и така наречената Пейова стая. В неговата стая може да се види и мастилницата му с лъвска глава, в която малкият Пейо, 10-12 годишен, прописва с мастил от чукани варени кестени. Чукат кестените, варят ги, дивите кестени, наречени конски, и мастилото става тъмно кафяво на цвят. Гостната стая е наредена и до днес така, както семейството е подготвило да посрещне през септември 1913 година Лора и Яворов. Лора не е идвала в Чирпан. Тази гостна стая насреща е подредена за тях. Тази стая продължава да ги чака. Това е било любимото място на малкия Пейо. Той се облягал на тази колона и е съзерцавал с часове градината, поддържана от неговата майка и двете му сестри. В двора е разположен и бюст-паметникът на поета – дело на професор Мара Георгиева. Всяка година на 13 януари тук се разгаря огънят на Яворовата поезия и се дава старт на литературните празници в града. Музеят включва и експозиционна зала, в която чрез фотоси и лични вещи се проследява творческия и житейски път на Яворов. Яворов 4 пъти е бил в Македония, 3 пъти като четник, а 12-та година като войвода. Тук виждаме неговия патрондаж, неговата чанта кожина, също хайдушки купнения с негово посвещение на племенниците му от 909 година. С него е оригинален подпис.
Сред ценните експонати е и семейния печат на Яворов и Лора. През месец март 1910 година Яворов издава своята гениална антология по девствените на облаците. 4 години по-късно, когато Яворов е сляп, той с този печат семеен на Яворов и Лора, Яворов редактира своите стихове, прави нови посвещения, включително сменя това заглавие от Стон на Лора и след всяка своя поправка удря този печат семейния. И днес родната къща на Яворов е едно от най-посещаваните места в града. Тя е включена в списъка на 100 национални туристически обекта. Тук идват не само почитатели на Яворов, идват и туристи, които понякога идват само за един печат, уж. Но който е дошъл тук, той се влюбва в това вълшебно място. В непосредствена близост до родната къща на Пейо Яворов се намира още една от представителните къщи в Чирпан. Това е къщата, в която днес се помещава галерията на големия български художник Никола Манев. Тази къща тук се е наричала къщата на Бея. Сами виждате колко е богата от към архитектурни детайли. В къщата са подредени картини на Никола Манев, рисувани през годините. Посетителите могат да видят и първата живопис на Никола Манев. Не случайно тя се казва Чирпански възвишения. В залите на галерията са показани и 10 кристала, дарени на Никола Манев от Илия Делев, живял дълги години в Бразилия. Докарани са от Бразилия, от района на реката Ориноко. Извървяват много дълъг път. От Бразилия с кораб пристигат до Ротердам, оттам до София и благополучно след София намират своето постоянно място в галерията на Никола Манев. 3 са най-големите от кристалите. Този тук е най-големия. Тежи цели 305 кг. Отвън в фоето може да се види считан от нас за най-красивия планински кристал. Тук може да се види и един от символите на града – Чирпанската кама. Казва, че няма черпанлия без кама. Ето един типичен представител на черпанските ками. На Чирпанската кама е посветено дори и стихотворение, написано от поета Димитър Данаилов. Наточена на кремъчно точило, свистяла като огън в робски мрак, готова да убие и ламя, такава била Чирпанската кама. Чирпан е родно място и на известния възрожденски художник Георги Данчов Зографина. Днес паметен знак пред къщата, в която е живял, напомня за този достоен българин. Георги Данчов е свързан, освен с революционната дейност, която развива, наред с своята живопис, наред с портретите, които рисува. Той е свързан с името на апостолът на България, с Васил Левски. Георги Данчов е бил негов близък съратник, приятел. На Георги Данчов дължим най-достоверния портрет на Левски. И в 4-те църкви в Чирпан могат да се видят икони, изрисувани от Георги Данчов Зографина. Няколко от тях се намират в най-стария храм в града – Световъведение Богородично. На Свети Кирик и Юлита, на Света Неделя и кръстното разпятие, което стои горе над олтара от Георги Данчов Зографина.
Тук се пази и султански ферман, разрешаващ построяването на храма. Тие фермани са издадени от Махмуд II, султана, подписани с неговия печат и подпис, а заверени от гръцката църква, понеже тя представлява православна България пред султана. В този храм е бил кръстен Яворов, а в двора на църквата е имало килийно училище, където е направен черпански препис на Паисиевата история. Чирпан дава възможности и за поклоннически туризъм. Само на 15 км югоизточно от града до село Златна ливада се намира манастирът Свети Атанасий, смятан за най-старият в Европа. Отскоро за удобство на туристите има и отбивка от магистрала Марица. Задълбочени проучвания на изследователски екип, ръководен от академик Росен Милев, потвърдени и от архивите на Ватикана, разкриват, че обителта най-вероятно е основана през 344 година. Тогава за Вселенския събор в Сердика по нашите земи идва Александрийският архиепископ Атанасий, който отсяда близо до Берое, днешната Стара Загора. Според житието на светеца на това място, той основава манастир. Тогава е било 4 години. Той си е създал манастира. Църквата е създадена, тогава народа е боледувал и той ги е накарал да построят тази църква. Мястото за манастира е избрано не само защото е близо до стратегическия тогава път Константинопол-Сердика. То се намира в подножието и на важна крепост, чието останки се виждат и днес. Най-старите икони в църквата са открити, заровени в земята. Други 2 икони са изографисани от Георги Данчов Зографена и са донесени тук лично от апостола на свободата Васил Левски. През 2003 година в манастира идва на посещение Александрийския патриарх Петрос. Той дарява икона на Свети Атанасий. В двора на манастира има и аязмо. Казват, че водата тук е лечебна. Водата е много лечебна. Мен това ме е накарало тук да почна да се работя. Като дойда, бях много болен. Благодарение на манастира се оправя. Срещу манастира се вижда скална ниша. До нея се стига, като се минава през мостче над Стара река и след това се изкачва 20 на стълби. Скална ниша над манастира Свети Атанасий се е осамотявал, за да пости. В днешно време вярващите минават от тук за здраве. Интересен факт е, че в една от монашеските килии е отсядал и Васил Левски. Моста е музей, където е отсядал, къде се е крил. В манастира се съхранява и копие на Ремското Евангелие. То се състои от 2 части. 32 страници са изписани на кирилица, а останалите 62 на глаголица. Ремското Евангелие е известно с факта, че векове наред е било използвано при коронацията на френските крале. Около Чирпан има и много природни забележителности. Една от тях е Границкия дъб, който тази година ще навърши 1671 години. В своята 17-вековна история дъбът е бил свидетел на различни събития. Под неговите клони се правили сватби и са се вили хора. Той е най-старото широколистно дърво в Европа. Като защитен обект е от 1976 година. Тогава са започнали грижите за дъба. А изследването за възрастта е през 1982 година. Въпреки грижите, които са полагани за дъба през годините, сега е останал жив само един клон. Останалите са изсъхнали и са подпрени с метална конструкция. 1969 година тогава погрешно са взели такава стратегия лесовъдите. Хралупата му е куха и се запълнили с бетон, което малко е ускорило загиването на дъба. После този бетон е почистен и хралупата е затворена с медна ламарина. Все пак надежда има.
Преди 30 години учителка от селото засажда жълъдче, потомък на вековния дъб. Насреща, точно срещу стария дъб, там изясвя клоните и младото дъбче, моето дъбче, така да си го кажа, защото от едно жълъдче там израсна вече един величествен дъб. Дано наследи годините на баща си. От граница отправяме към Сърне на Средна гора, за да видим някои от забележителностите там. Първата ни спирка е археологическият обект Кутела. Първите сведения за него дават братята Шкорпил в края на 19 век, които са открили тук, в този район, старо светилище. Този район е между върховете Русарето и Голяма Шипковица, за по-голям ориентир в близост до най-големия връх в Сърне на Средна гора. Това е Братан, 1236 метра. Гигантската чаша е 1,5 метра висока, над метър дълбока, а стените й са дебели 40 см. Това е голяма каменна чаша с ритуални знаци. Представлява монолитен камък, който отстрани има две дръжки и е имал голям каменен капак. Сега датировката тук по табелите пише 8-9 век, но аз съм срещал и сведения, че е по-рано, някъде 4-5 век. Знаем със сигурност, че това е един от малкото кутели в страната ни. До археологическия обект може да се стигне както пеша, така и с автомобил. Ние продължаваме нашата разходка из Сърне на Средна гора и след 10 минути достигаме до друг интересен обект – Кичестия габър. Знае се, че той е на близо 800 години и е единственото такова дърво на Балканския полуостров. Намира се на 7 км от село Турия и на 10 км от хижа Каваклийка. Може да се спре да се види, както през зимата има интересна корона и когато разцъфне също е много любопитен и интересен, тъй че заповядайте да видите Кичестия габър, който е на близо 800 години. Около Кичестия габър има оформен и кът за отдих. Кичестия габър вече има свои наследници. Това са тези 3 малки габърчета. Насочваме се към хижа Каваклийка, която се стопанисва от туристическото дружество Средногорец в Чирпан. Около Чирпан има възможности и за пешеходен туризъм. На около 40 км от града се намира хижа Каваклийка, а хижата е на 1050 метра над морска височина. Хижата е построена с ентусиазма на чирпанските туристи и е на повече от половин век. В нея има 52 места за настаняване, както и столова. Хижата е изходен пункт за редица пешеходни маршрути в района. Тук има 8 маршрута. Преходите не са трудни, те са в рамките на тези близки обекти 2 до 3 часа, отиване и връщане, по-дългите са някъде до 6 часа. Пътеките са маркирани. До тук има много добре поддържана пътна инфраструктура от към Чирпан, Братя Даскалови. Хижата наистина е едно прекрасно достъпно място. Хората, които обичат планината, тук има какво да видят. Тръгваме отново към Чирпан. Пътят ни минава през село Братя Даскалови, където се отбиваме, за да видим още нещо любопитно. Друг интересен обект в близост до Чирпан е тракийската куполна гробница Момина могила. Тя се намира на висок хълм, близо до село Братя Даскалови. Датирана е от края на 4 и началото на 3 век преди Христа. Гробницата е била ограбена от иманяри, но в нея са открити останки от богато погребение, части от изящна златна диадема и бронзов погребален венец, нишки от златотакана дреха.
Изградена е изключително прецизно от големи каменни блокове. Състои се от коридор, зазидан още в древността, и от кръгла камера с диаметър над 3 метра. Според археолозите, гробницата най-вероятно е на владетел на земите, разположени непосредствено на юг през Сърнена Средна гора от града на Сев III – Севтополис. Черпанския край има дълголетни традиции в лозарството и винопроизводството. Бащата на Яворов също е правил вино. Казват, било най-доброто в страната. Рекламата на неговото вино била: купувайте от моето вино, с него се пише писмата. То било толкова гъсто, не е можело да покапи през мисал. Чирпан прави най-хубавото вино в цяла България и уния, които са идвали в нашия край, се убеждават. В Чирпан навсякъде ще ви посрещнат с чаша вино за добре дошли. Защото, както се пее в популярната шеговита песен, в Чирпан водата се не пие. Почук е Рим с Ватикана, Париж с хубави жени, с бури слави с Хавана, Чирпан със своите кръчми. В Чирпан водата се не пие. В Чирпан водата се не пие. В последните години все повече в района набира скорост винения туризъм. Около Чирпан има малки изби, които предлагат винени турове. Ние посещаваме една от тях, разположена на около 2 км от града. Ние имаме мерло, кабарне, сира от червените вина, от белите вина шардоне, мускат от Онел и совиньон блан. Туристите могат да проследят етапите на производство. От лозовите масиви през винификаторите до подземната част, където при постоянна температура в дъбови бъчви се съхранява виното. Туристите, посещавайки винарската изба, винаги предпочитат последния етап на производството, който е дегустация. Ние също с удоволствие вземаме участие в последния етап на винения тур. Започваме дегустацията с бяло вино. Шардонето е едно превъзходно бяло вино и не напразно е казано, че от всички бели сортови шардонето е царицата на белите вина. Дегустационно се оценява цвета на виното. То трябва да бъде с съответни изисквания за белите вина, свежия, жълто-зеленикав цвят, жив цвят. След това трябва да се усети мириса, да се усети гроздовия, плодовия, нежния цветен аромат. Предлагам да пробваме. Продължаваме с розе. Розовите вина са категорията вина, които са с вкуса на белите вина, цвета на белите вина, вида на червените вина. Те са нежни и затова по вкус ги доближаваме до белите вина. Не трябва да е натоварено с много танини, именно да се чувства тая нежност и свежест в него. За опресняване на вкуса трябва да се ползва минерална водичка и неутрално, най-подходящ е хляба. Да пробваме червеното вино от Каберне Совиньон. Докато бялото беше царица на вината, червеното Каберне Совиньон е краля на вината. В червените търсим това ухание на горски плодове, на сорта Каберне Совиньон. След като сме се насладили на черпанските вина, се отправяме към село Могилово, където стигаме след около 20 минути. Тук виното също е на почет и дори са му изградили музей. Тук продължават да се развиват традициите по винопроизводство. Може да се види нашият музей, който имаме експонати, които пресъздават точно тези традиции, като
гроздобер, мачкане на грозде, коларство, бачварство, съдове, които са се използвали. В Могилово откриваме и друго приятно предназначение на гроздето и виното. Гроздето, освен за вино, става и за терапия. Има и терапевтичен ефект. Винотерапията започва с вана с екстракт от червено грозде, с етерични масла. След това продължаваме с маска, която е на винена основа, ексфолиация на цялото тяло с гроздови семки и релаксиращ масаж. Разбира се, и чаша червено вино. Чирпан и околностите не предлагат много възможности за настаняване, но пък за сметка на това малкото на брой хотели могат да задоволят претенциите и на най-капризните туристи. Няма как да дойдем до Чирпан и да не опитаме прочутите кюфтета по черпански. Първо обаче ще разберем как точно се приготвят. Запържваме лука. Докато се запържва лука, може да си подготвим доматения сос. Са сурови домати от консерва. И трябва да се преработят. Лука ще го запържим до златисто. Към него ще прибавим картофките. Те да се запържат малко. Прибавяме и морковчета. Към доматите прибавяме нарязания чесан. Прибавяме червен пипер. Малко черно пиперче. Малко сол. Прибавяме малко захар към доматките. В кюфтетата по-черпански се слага малко рис. Увалваме готовите кюфтенца в брашно. За момента вече да изпържим кюфтенцата. Загрято олио. Вадим кюфтенцата. Трябва да са леко запържени. Вече, когато са готови зеленчуците, ще прибавим вече доматения сос към тях. И добавяме запържените кюфтенца към ястието. Прибавяме щупка лют пипер. Ястието трябва да се консумира с глътка хубаво червено вино от Чирпанския регион. Най-после дойде времето да седнем на масата и да опитаме кюфтетата по черпански. След всички емоционални преживявания вече знаем защо Чирпан и Чирпанския край са любима дестинация за туристите. Идват като гости и тръгват като наши приятели. Ние също си тръгваме от тук като приятели. Очаровани от богатата история, интересните природни забележителности и гостоприемството на хората от Чирпанския край.